Исканията ни са същите, които бяха и вчера, да има реална цена и качество на горивата, които се предлагат тук в България. И като цяло те се произвеждат тук в страната, по-голямата част. Останалата по-малка е внос от Румъния. Така че всичкото опира до акцизи, ДДС и печалба. Спрямо барела, който е различен, върва между 70-80 долара. И такава цена на петрола, какви трябва да се... Си цена на долар, която е обявена на 1,69. Примерно говоря, даже която и тя също е така, нали, ориентировачна. Може и да е по-ниска. Какъв ще бъде маршрута ви днес? Булевард Добружа, оттам се престояваме към Русия и приключваме на КП5, което е към Варна. Това е нашата гражданска позиция и ние отстояваме до край, докато има ефект. Ами ние не само подкрепяме, ние участваме пряко в нието. Какво да говорим за подкрепа? При условие, че всички хора страдат от това нещо, което са в България. Всички ни караме автомобили, мотори, по-тежки коли. И е много важно да излезем да изказваме своята позиция за това, което се случва в България, по бензиностанции в България. Мислим, че цената е завишена и унеправдана. Значи, дали за цената на петрола или за други, има си държавни регулатори, които могат да се намесят, за да понижат малко цената на горивата. Ние не искаме много, искаме спад с около 25-30 не повече. Нали, реалист сме, да, че нали, нефта се движи с различни цени, но цената трябва около 25-30 надолу. Така сочат всички специалисти, които занимават с горива и нефт. И ние точно това искаме.